Най-интересното беше, че аз на толкова интересен курс никога не съм била и че теорията беше толкова малка, като обем. Обикновено един курс си го представяш с така доста обяснения. Хубавите курсове имат и казуси, но тук мисля, че всичко беше един много голям казус. Ние влизахме в казус, излизахме от казус и аз накрая почнах да си давам сметка, че аз вече нямам проблеми за решаване. Защото толкова много неща разиграх, преиграх, премислих, преметнах, че наистина се чувствам един много щастлив човек в момента. Какво се промени? Имах една нагласа, че ще намеря нещо интересно за себе си, но наистина това колко много ресурси имам аз самата ме изненада, защото никога не съм си мислила, че миналия опит е такъв голям ресурс, който може да се използва. Имам предвид начина, по който се научихме успешни модели от миналото да ги пренасяме в сегашни състояния или в някакви състояния, които ще ни трябват след време. И мисля, че бих го използвала за мои колеги. Работната ми атмосфера е изключително тежка понякога и виждам, че хората биха се чувствали по-добре, ако знаят мъничко поне от това, което ние научихме, и смятам, че ще бъде по-добре, така по-лесно ще посрещат предизвикателства. Наистина смятам, че така си тръгвам тук един много щастлив човек с желание да направя други хора щастливи.